Ваше Величество, Ваше Височество, госпожа Маргарита, Дона Маргарита, аз говоря малко чудео-спаньол. Искам да благодаря от мое име на госпожа Анелия Атанасова и съм сигурен, че от ваше име, че с нейна помощ се състоя това важно събитие. Скъпи гости, защото се намираме в католическия център на името на монсеньор Анджело Ронкали, искам да ви обърна внимание в моята книга, че монсеньор Ронкали се обърнал към царица Йоана, вашата майка, и е помолил да помогне на евреите. Точно когато минаваха гръцките евреи през гара София. И той се връща. Ронкали се връща, говори с делегация на евреите и им казва, разправя им, че царицата обещала да спаси евреите, поданици на католическите страни, главно Испания, Италия и Унгария. И наистина тези евреи, които вече се намират в лагерите, са освободени. И аз тоже си спомням, че един евреин беше испански поданик, той бе смъкнат от влака в гара София. И той яда при нас обед. И с това искам да ви кажа, че аз не вярвам много на архиви. Предпочитам личните спомени на хората, живели тази епоха. Сега пита се въпроса, защо един дядо от Израел не си гледа кефа, не си пие кафенцето, не си пие биричката, не си гледа внуците, а си чупи главата да търси документи за една отдавна изминала епоха. Отговорът е, че аз искам да се благодаря на един велик държавник, на нашия баща, и да благодаря на българския народ въобще, че имам правото да отглеждам внуци в Израел. Откакто се почнаха тези тържества, свързани с 7-годишното спасение на българските евреи, аз чувам много половин истини. Половин истина е цела лъжа, много дисинформации и много лъжи. И бих казал, че решителната роля за спасение на българските евреи е занемарена. Това е ролята на цар Борис, който има решителна роля. Не може да намерим в публикациите, които днеска четеме за спасението, като че ли човека не е съществувал, занемарен, заличен. И днеска, ако едно извънземно същество кацва на аерогара София и чете всички тези работи, той ще пита, кой е бил тогава изпълнителната власт в София. А това никога не ни разправят. Разправят ни за Димир Търпешев, за духовниците и тъй нататък. Това всичко е право. Това е верно. Аз благодаря на всички, които са помогнали на евреите и даже и на тези, които искаха да помогнат, но не можеха. Отнасям се за БКП, които бяха нелегални. Те не можеха да помогнат, но те са искали тоже да помогнат. И
ние трябва да знаеме, че знанието е сила. Автора на книгата 1984 година е писал: който владее миналото, владее настоящето, ще владее бъдещето. И за това ние трябва да знаем правилните факти. Правилните факти. После ще изкараме правилните заключения, а не обратно, както правят много историци. Неправилни факти, неправилни заключения. Сега какво е положението след 9 септември? Българският народ е благодарен на цар Борис III за всичко, което е направил за българския народ. Валяка на войната не е минал през България. Нямаше военни действия на българска територия, както е имало в Унгария и Румъния, в Сърбия и т.н. Цар Борис III не праща на източния фронт военни единици. Той праща 3 корпуса, както знаем, един в Южна България, един в Македония, един до град Белград. Но българските войници, те са израсли в Балканите и те не дават много жертви. Жертвите са минимални. Освен това, България работеше, стопанството в България работеше за войната. Имаше голям привиден просперитет. Хората правеха пари, въпреки че парите бяха инфлационни, нямаха стойност. Аз помня, че ние бяхме в едно село Водица, в Поповска околия, и там вече селяните не продаваха храна за пари. Не продаваха на германците повече храни с техните безценни марки, и така, че българският народ има добър спомен за цар Борис. Сега новите управници какво трябва да направят? Те са длъжни да очернят неговия лик. И може би единствената кауза, която те имат, е депортирането на евреите от Македония и Беломорието. Това е единствената кауза и те играят на това и получават алиби от евреите, по-право от тези, които управляват еврейската общност тогава, след 9 септември. Много вече се е писало дали цар Борис III, дали правителство, дали парламента, дали българския народ са могли да предотвратят тази депортация. Много се говори, вече 70 години се говори или 68 години се говори и същите петли и същата песен. Но има доказателства, много добри доказателства. Аз ще представя доказателства, ще говоря повече за исторически подробности. Ще ви покажа дали можеше България да спаси тези евреи. Защото ако България е спасила 48 000 български евреи, защо не спаси още 12? Защо не спаси още 12? Отговорът е много прост. И много хора трябва да признаят, че евреите от новите земи, Македония и Беломорието, не Добруджа. Защото в Добруджа, както знаем, който влиза пръв в Добруджа, това е българската кавалерия. Всъщност Добруджа е част от България, призната от великите сили като част от България, и трябва да подчертая, че в Добруджа евреите получиха българско подданство. И за това Александър Белев не пипа тези евреи през март 1943 година. И
Това значи, положението, че евреите в Добруджа са български граждани и искам още нещо в решението за депортиране на евреите от Македония, Тракия, българското правителство изрично получава решение да бъдат изселени евреите от новите земи. Но за да нема грешка, пише Тракия и Македония. Добруджа и тя е нова земя. Защо не пишат Добруджа? Защото там евреите са български поданици, а български поданици цар Борис III не позволява да бъдат пипнати даже. Сега да продължим.